И здравейте хора, ще играем Roblox в днешното видео. И ще играем ето тази игра. Аз вече съм избрала като цяло, но... Да. Но все пак може да пишете за някоя различна игра. Така. Като цяло аз не знам какво много трябва да се прави тук. Гледам някакви работи има. И да, преди да започна видеото, абонирайте се за моя канал, харесайте това видео, пишете долу в коментарите, искате ли още подобни видеа, защото повечето видеа няма много да се качва, защото ще имам доста работа, според мен. Ой, не! Ще имам доста работа. Няма ли някой да ми помогне? Моля, малко. Само малко ми помогне. Само малко. Добре хора, но тук ще сме 5 часа. И да, не познах, както винаги. Добре, явно вече знаем. Тук. Добре, разбрах. Вече не сме на тук. Така. Тук. Добре, пишете долу в коментарите вие дали сте играли тази игра и дали успяхте да минете всички тези неща. Защото са малко изнервящи. Абе да се ядосвате, тези игри са направени. Но пишете долу в коментарите дали все пак сте минали тази игра, за колко време, колко пъти губихте, ако изобщо сте губили. Нали, както виждате, аз вече се уморих. Не мога повече. Не издържам. Какви са дървета? Смисъл, са тия работи сега. Как да мина? Как? Кажете ми. На мен ми трябва много място. Защото съм принцеса, кралица. Това цялото трябва да го минем. Но не знам дали ще успеем. Мале.